Детският хор на Българското национално радио ви кани на един концерт под открито небе. 7 юли от 20 часа, сцената на София Съмър Фест, Южен парк 2, зад музея Земята и хората. Под звездите ще звучи музика от Александър Танев, Антони Дончев, Джордж Гершуин, Фреди Меркюри и много други. Специални гости са оперната прима Мария Радоева, Антония Мирчева флейта, Деметра Анджалика Тъпън, Васил Игнатов китара и народната певица Валентина Милушева. Билети в мрежата на Eventim и на място в деня на концерта.